Милі мої браття і сестри, я вас би хотів сказати, предупредя з това відео. Хора, които правят водно кръщение немарливо, без всякаква изповед, макар че те вече се научиха вече, но те не правят правилно. След това, по същия начин, ви предлагат кръщение със Святия Дух. Тоест, неправилно. Те виждат, че прочетохте Евангелие, те виждат вашето отворено сърце да получите Свят Дух. Но те не го правят така, както трябва да бъде. И заради това много хора излъгани. Святи Дух никога няма да се посели в заето сърце. Нечисто сърце. Още преди водно кръщение трябваше да изповядвате греховете и да явите целия си живот пред Господа. А на това нещо трябва да има определен човек, който поставен от Бога, имайки право да приема вашето изповедание, т.е. чрез вашите устни, да явите това, което сте правили в тъмнината. И във вас се поселил лукавия, т.е. син на тьмата, който иска да остане в тайната във вас. И ви при този човек трябва да явите всичко абсолютно в светлината. И тогава той човек се застъпва за вас в молитва. Прошение пред Господа. А изповедание не става за един час. Това има определено време, преди да влезете във водата, може би 6 месеца, може би 1 година. И вече тогава Господ иска да сключи завет с вас. Той желае това. И да имате чисто сърце. И ние имаме примери в Евангелие. Много примери имаме. И след като, а преди това, преди да сключи завет с вас, той очиства сърцето ви, обновява духът ви. Обновява ви. Всеки ден. И ви ставате в битва всеки ден, молитвена битва. След време, когато вижда вашата ревност, когато вижда вашата чистота, когато вижда вашите молитви, когато вижда, че ви сте предавате цялото сърце на Него, почвате да служите, да се молите. И тогава Господ, т.е. ви ставате, влизате в число на спасение, хора. В числото на спасение. В тялото Христово. Т.е. в член на тяло Христово. И в последствие, когато вижда свободно сърце Господ, той въкръщава със Святия Дух. И във вас, вътре в сърцето, поселява се Свят Дух. Боже. Както водно кръщение неправилно правят, така и кръщение със Святия Дух не ви правят правилно. Защото само Христос кръщава. Той кръщава. И пак трябва да бъде апостол. Апостол трябва да го прави това нещо. А днеска всички искат да правят водно кръщение. Други вик. Видите ли реклама? Видите ли изява? Това е вече не това. По плодовете ще ги познаете. А как ще познаете по плодовете, когато те идват от чужбина, а ви не знаете образ на живота тяхните жени? Или дъщерите им. Ви не знаете тяхния образ на живота. Какви плодови носа. А той идва в България да въкръщава със Святия Дух. А в България има апостоли. Има апостоли. Просто ви не ги знаете. Просто те не правят реклами. Те по площадите не ходят да разгласяват кръщение на Святия Дух. Те не го правят това нещо. Те не рекламират. Те не правят шум от това нещо. Кръщение със Свят Дух въобще не се прави така, както правят в харизматическите църкви. И когато мога да ви подскажа, Святия Дух влиза в свободно сърце, в чисто сърце.
И вече не ви се молите, а Дух се моли через вас. Но да получиш крещение, това никак не така лесно става, както го правят вся под музики. Това не музика, това не барабан, това не синтезатор, това не йоника, това не полунаги, наги, подинки, панталони, жени или, или мъже, скверни. Това много далеч не това. Има много манипулации. Или те, които загубили много отдавна Свят Дух поради греха. Защото когато човек се греши, Свят Дух тръгва или замълчава, повече да мълчи. А ония продължава да се моли на езици. Тоест, грях влезе в сърцето му. Свят Дух не може да живее с друг дух в сърцето. Не може да действа. А ония продължава да се моли на езици към Бога. Оня човек, но това е грях, се моли в сърцето му към Бога и хули Бога. И за това, който влезе в блуд, в някакви убийства, сексуални грехове, който влезе там в политики или още някакви там други грехове, вече не е Свят Дух се моли. А плътското сърце на отстъпника, на грешника се моли. И тогава произнасят се скверни думи. Вижте каква разлика. Той преди 30 години получил водно кръщение, отступил от Бога, се разведе с жена си, взел прелюбодейство, прелюбодейка някаква от света и продължава да рекламира. То реклама джи. Реклама джия. Нечисто сърце. Несвободно сърце. Спорт гледа. Рок-концерти гледа. Полунаги жени възхвалява се, гледа тайно. Взел прелюбодейка жена, а пък преди имал църковен брак. То остава. Разберете, дарове остават. Дар на молитва остава. Свят Дух се тръгва и дарове остава у човека. И той възгласява своите дарове. Това е дар, молитва. На езици. Това е дар. Това е дар, братя и сестри. Дар. Това е знамение. Белик, както казват белик. Направите на стена някакъв белик. Али? Примерно, да? Белик, например. Ето, в скрижалито на сърцето се появи, т.е. се посели Свят Дух по воля Божия в вашето сърце. И молитва на езици, това е белег. Направите някакъв белег на стената. Това възкрижалите на сърцето ви има белег, че сте получили Свят Дух. Молитва на езици, дар. Но ако Свят Дух огорчен, замълчал, притиснат в най-долната стая на сърцето ти, като маза някаква, там се скрил, или се тръгнал от него, посели са друг дух, друг дух, който също разбира езици, също знае езици, всичките, които имали всички племена за 6000 години на планета Земя. Той знае тия езици, защото той е дух. И се моля. И срещу вас се моля, това е проблема. На вас се молят с езици, това е неправилно. Неправилно, те нарочват нещо на вас. Спиритизмом, со спиритизм и окултизм се занимават. Срещу вас се молят. Насоката срещу вас. Бъдете благословени, братя и сестри. Те правят кръщение със Святия Дух. Със огъня и със Святия Дух. Те го правят. Разбирате? Те искат да го правят. Те събират маса хора и го правят те. А ти искай от Христос. Това е, как да ви кажа, втората глава от Деяния, те 10 дена постиха и се молили. Как? Не основния пост без храна било, но това е било молитва. 10 дена. И там шум беше.
от вятра. Тихо веяние или тихий оглас. То есть днеска има крещение. Но това всичко реклама, които правят, пазите се от тези хора, по плодовете ще ги познаете. То се личат тяхните плодове. Празнословие, многословие, емоции. Вярно, има състояние, което е изтъпление, но това е транс при тях. При тях е транс. Това не е изтъпление, това е транс или емоции. Или от миналите преживявания явяват ги като днешните. Но отдавна са загубили. Ще се говори много за такива неща, просто аз искам да бъдете внимателни.